Добро утро, приятели! Очудващо не съм станала по-рано, защото трябва да разходя в реди преди да започнем часовете. И го тук вече чака, да. Чакаш? Ти ми на разходка? На разходка? Да, на разходка. Да. Да, отиваме и сега. Отиваме, да. Отиваме. Общо, отиваме на разходка. В момента е... Може би няма... Да, в момента е 7.50. Това ми се буди рано. Да. Се буди ми рано. Да. Леко, леко. Да, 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 да. Да, отиваме, отиваме. Айде, че се побърква. Обличам се, мия се и излизам. Днеска е трети, ми беше другото. Днеска е трети. Мога само да кажа, че аз си студено. Ама аз си студено. Обрах си най-дългото яхи, което имах. Защото ми аз си студено. Аз си студено. И съм гладна отново. Преди морето сака и бързо, защото съм гладна. И... Уф. И така, една 15 минутна разходка, така да ви да поема малко въздух. Вълка беше много студено. Измръзнаха ми кълките, измръзна ми абсолютно всичко. Отивам да се преоблека, за да си сложа, междуто това худи. Легендарно е. Отивам да си сложа домашните дрехи и Фредка вече чака закуската си. Ще го направя неговата, пускам си кафе и днес имам грозде, доколкото мисля. Имам грозде и имам отново от протеиновия йогурт, който вчера много ми хареса. И мисля, че днес ще ям това. А между другото в момента е 8.20 и буквално много се кефа, защото имам 10 минути до началото на часа. Днес между другото началото на деня е много продуктивен. Буквално успях да разходя преди, да го нахраня, да си приготвя закуска и сега почвам часове. А е само 8.30. Бързичко приготвим и кафенци. Сега ще имам 2 часа български. По принцип имам междучасие между тях. Обаче в това междучасие пиша някаква домашна по принцип. Затова сега смятам, като изкарам 2 часа, да си измия косата. И да, защото вчера трябваше да измия, но вчера така и не успях да измия. Колко... Първия влогмас има 22 000 гледания. За един ден, два. Вау. Предваряме класрум, защото вече е точно 8.30. Не мога да повярвам колко съм точна. Това е нереално. Това е нереално, хора. Аз толкова учено любива. Само да ни ме изпитат, че е лошо. Много лошо. Това, между другото, ми е най-страшният час. Българския. Защото душата е най-така. Не е лоша, ми строга. За кой час? Нали първи час имате с мен само? Във вторник? А, кафе добра всичко. Да, да, закъснение си. Току-що си измих косата и сега влизам в трети час. След което ще прибера ето тази кочина тук, защото е трагедия. И след което ще се гримирам и ще отворим календарите. Това е плана за следващите 45 минути.
сядам да се гримосвам. Вижте ми яката лента. И един от вас ще има такава, само че не е с парсета. За какво? Да си бутнат стените направо. Господи! Изпуснах фондютена! А той е в стъклена опаковка. Оле, тук ако го бях разляла, хора. Това ще живе. Приключих третия час и сега дойде времето да отварям календарите, след което ще си изсуша косата, защото ме е страх да си да смокра коса. Въпреки че я почти изсъхна, но все пак. Започваме и отварям календарите. Така, имаме 10 минути да ги отворим. Така, не мога да си поправя рошовата коса. Започваме с стендъп, както винаги. Тежкият стендъп и днес е номер 3. Днес номер 3. Отваряме, виждам го, ето го. Голямо е, или значи залагам, или на червило, или на някаква спирала, защото е дълго. Вие ще видите първо. Опа, малко го скъсах. Добре. Малко скъсах опаковката, но няма проблем. Черно е. Мисля, че е спирала. Сега ще видим дали е спирала. Хора, съм най-малумният човек на този свят. Почти си сказах календара. Окей, апа, извадих го. Добре. Така, оставям го. Това е eyeshadow pen. Добре, бях близо. За очи е, бях близо. От едната страна има нещо като четчица, която... Не знам как се отваря, хора. А, ето. Ето такава четчица, мекичка, която по принцип се прави за да опуши грима. А от тази страна е самият молив. Ето така изглежда. Готине, харесвам. Аз между другото много давно иска да си взема някакъв такъв, който да опушва грима. И то е в някакъв металически... Металически, черно, много тъмно синьо, може би даже бих казала, оттенък. Продължаваме с балея, сега ако взема балеята, ще падне и тренда по-естествено. Добре, ще го оставя и така. Опа, тренда. Опа, балея. Балея,
Ден номер 3. Уоу, ден номер 3 е голям. Ден номер 3 е доста голям. Ще си чупа ногата. Тук не мога да залагам, защото буквално не знам какво има в тези календари. И не мога да го отворя. Ето. Да не падне само. Ооо, това е много сладко! Първото, което е, че е много сладко. И пише Follow Your Heart. Ами аз го следвам. Така. Сега. Това е Winter Shampoo. Тук поне пише на английски. Благодаря, Балея, че поне едно нещо пише на английски, а не на крахенвахен. Толкова си... Омага, мирише на някакви малинки горски плодове. Мирише много готино. Това е Winter Shampoo, т.е. за коса, предполагам. Отново е в малка упаковка, 50 мл. Но пък, за сметка на това, мирише просто уникално. Сега отваряме този календар на Сенсей, в който има бижута, както знаете, и търсим ден номер 3. Ден номер 3, ето тук долу. Колко красиво ги отварям, нямам думи просто. Така, не знам какво има. Има обички, това са обички, нали? Много готино са го направили това фолио, защото така не можеш да паднат, даже да се скъса хартиената опаковка. Тези обички вече са ми на душата, защото са с хълки. Това са хълки, хора. Това са хълки. Те обици са ми в душата просто. Нали знаете как обичам хълки? Даже в момента съм с малки хълкички. И тези са просто така изглеждат. О, уникални са. Супер! Много са готини. Златни са, но пък камъчето е сребърно, така че много би харесват. Сега този календар го оставяме. Взимаме най-големия календар на Дъглас, който... Виждам номер 3. Той е горе до номер 2. Буквално са ги сложили едно до друго. Добре, удобно. Така, отново е нещо голямо. И ден номер 3. Така, това е... Отново марка, която не знам. Това е маска. Ооо, маска. Това е маска. Обожавам маски. Като цяло и шит маски обичам. Обичам и такива кремообразни. И това е маска в 5 мл. Която е в, да, доста малък вариант. С витамин С. Добре, харесва ми. Одобрявам. И последният календар отново на Дъглас, само че е квадратният. Вчера ви казах, че запомних къде е номер 3. Ето как горе беше. И пак го загубих. Да, загубих го. Вчера го бях намерила номер 3 и казах... Ето. Казах, че ще си го запомна къде е. Ето тук е номер 3. Чакайте сега. Тук е много трудно. Много бе трудно. Това от другата страна се отваря. Да не изпада нещо отвътре. Омага, това са от ония маски. О, те са много готини, между другото. Те са уникални. Ето, опаковките ги продават в магазинчетата. В магазините на Дъглас. И са супер сладки и супер готини. Има едни глинени маски, които са адски хубави. Тази е Snow Mask Aqua Focus. Да, това е много добро. Обожавам маските им. Днеска имаме две маски. Добре. И така, какво получихме днес? Имаме шампуан на Балея в малък размер. Имаме маска от 5 мл с витамин С на доктор Хаушка. Имаме на TrendUp Ultra Smoky Eyeshadow Pen. И имаме една от любимите ми маски на Дъглас, която е Aqua Focus Snow Mask. И имаме обички... хълкички с камъчета. Днес в кутията, както знаете, не съм забравила за кутията, ще сложим тази маска, защото аз наистина ги обожавам, хора, използвала съм ги.
почистват кожата, хидратират, защото те имат всякакви варианти. Почистват, хидратират, общо взето, уникална маска, която отива в кутията. Който не знае за какво става въпрос за тази кутия, можете да погледнете първият влогмас, защото там обяснявам подробно. Сега накратко ще кажа, че това е кутия, която е за giveaway. Един от вас ще я спечели. А кога и как ще можете да участвате в този giveaway, ще разберете, ако следите всеки един мой влогмас. Така че отворете първия влогмас, който ще ви излезе сега тук някъде на екрана, за да може да разберете по-подробно какво има в кутията в момента и какво още предстои да има. А сега вече е 11 часа и трябва да започне четвъртият ми час, затова изсушавам си бързо косата и отивам в час. Сега часа ми свършва след 2 минути и след това имам голямо междучасие и отивам до магазина, вече съм готова, за да мога да успея, защото имам само половин час. Отивам до магазина, защото искам след обяд да приготвим кекс. Шоколадов, защото от 2 дена адски много ми се яде този кекс и искам да го приготвим заедно, ще го направим малко, ще го направим с бомбони, ще опитам да го украса по някакъв коледен начин, не мисля, че ще ми се получи. Намерих една много лесна рецепта, която мисля, че всеки един от вас ще може да повтори, ако аз я направя, значи всички ще успеете да я направите. Също така и сложих обиците и вижте колко са сладки. И така, обзето отивам към магазина, просто мина през цеха, защото мисля, че там ще има половината неща. И след това отиваме до магазина. Буквално прилича на пингвин. Сложих си шапка и сега отгоре ще си сложа и качулката, защото си измих косата и стане беля, усещам го просто. Така че слагаме отгоре и качулката и така и бързо до магазина. Взех продуктите и сега бързам, защото след около 3-4 минути имам тест по математика и това е последния час, който ще карам. Не знам защо седя с маска, просто не можах да сваля. И започваме с кекса, след като свърши този час. Надявам се да свърши бързо, надявам се да успея да препиша. Надявам се на четворка. Свободни сме, теста ми приключи, преписах успешно, половината задачи бяха преписани. Не ме съдете, просто математиката не е моето. Сега, тъй като даже не успях да се привлека, ще остана с пуловера, само ще си вържа косата, за да не ни пречи. Свалям дънките, слагаме панталона и отиваме да правим кекс. Така, почти няма да ме виждате, аз само ще ви показвам какво ще правим. И чакайте, сега ще си сложи телефона. Така, нещата, които ще ни трябват за кекса, съм ги записала тук на това листче, защото изкарах рецептата от интернет, естествено, за шоколадов кекс, тъй като, както казах преди няколко дена, много ми се прияде шоколадов кекс. И реших сега да си направя. Взимаме тази купа. Също така кекса ще го правя в ето това. Чакайте, ето ще ви покажа. В ето това ще го правя. Има си и капаче, между другото на MasterChef е капака. Ще го правим в ето това, защото нямам формичка за кекс, затова ще го правим в това. Така, първото нещо, което ще ни трябва е са 3 яйца. Ето ги, приготвила съм, чакайте, че тази купа взема цялото място. Приготвила съм 3 яйца, ще ни трябва олио, една половин чайна чаша. По принцип ние не използваме олио, затова аз купих това, не знам, просто ние използваме само зехтин. Не ми казах, че зехтин няма да стане, затова така. Трябва ни една чайна чаша захар, това си представям колко сладко ще се получи. Но така пише в рецепта, затова изпълняваме това, което пише в рецептата. Ето е захарта, която използвам сутрин за кафето. Също така ни трябва брашно, 3 чайни чаши и трябва да е пресято. Ето, тук имаме такова сито. Сито ли се нарича? Май се нарича сито. С което ще пресеем 3 чайни чаши. Трябва ни кисело мляко, една чайна чаша. И аз взех това на Верея, въпреки че ние ядем козе мляко. Взех това, което е краве с 3,6%. Масленост и ни трябва сода бикарбонат. За домакинство, за печива и напитки.
на доктор Уоткер. Не знам, просто тази я използваме винаги, затова взех нея. Също така ни трябва, от нея ни трябва една чайна лъжичка. И какао трябва сала. Какво е сала? Пет сала. Добре, бе, ще изсипа почти цялото. Ще го мерим на око, защото какаото никога не е излишно. Също така исках да опитам да добавя МММ-ски вътре. Не знам дали ще се получи. Имам чувство, че ще се разтопат. Питах една приятелка, която знае как се прави кекс. И тя каза, че може би ще се разтопат. Затова ще ги пръсим просто отгоре, може би малко преди да свърши изпичането. Пише, че трябва да разбием яйцата и да добавим захарта постепенно, олиото при непрекъснато разбиване. Значи трябва да разбием яйцата. Мама ми каза, че е по-добре да разбием първо жълтъците, да ги отделим жълтъците и белтъците. Яйцата са вече предварително измити и трябва сега да отделим жълтъците. Добре, да видим как ще стане тази екстра. Ще разбивам в началото с ето такова, забравих как се нарича, защото имам чувството, че ще сгафя, ако го правя с едната ръка. Значи трябва да разбием яйцата. Чакайте сега да видим как ще отделя жълтъка. Това ще ми е много интересно, аз даже яйце не мога да щупя като хората, нали разбирате. Оп. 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 Майстор Мани, какво ще кайте? Успях да го отделя. Така, давай. Махай се. Добре, жълтъка го пускам направо в голямата купа и махаме черупките. Да видим какво трябваше да добавя, доколкото си спомням, захарта постепенно и олиото при непрекъснато разбиване. Сега ще разбия жълтъка, ще сложа малко... чакайте да видим олиото колко трябваше да е. Половин чайна чаша. Добре, аз пия чай в такава чаша, така че изсипваме олиото. Направо ще изсипа всичко в тази малката купа, за да може да го разбия. След което... Не, моя грешка. Ще изсипвам всичко при жълтъците, защото купата е голяма. И след това ще разбием жълтъка и белтъка и ще го добавим вътре. Надявам се така да се получи, силно се надявам, не знам за какво ги отделям, така ми казаха, ще стане нещо, нали така или не, че пак ще ги смесим, все тая. Уж ще стане по-надигнат кекса, когато го правим така, да се надяваме, че ще стане. Сипваме олио, оха мазнютия, тати няма да го опита този кекс, това вече го знам. Така, сега трябва да добавим това олио тук и трябва да добавим захар една чайна чаша захар. Сега докато бъркаме, трябва да го изсипим това. Да, стана гъсто, доста гъсто стана. Еми, готови сме, давайте. Въпреки че толкова да ги бъркам те. Просто ги добавям вътре. Малко ще разбъркам тази какафония. Мага. Имам чувство, че нищо няма да излезе от това. Добре, готови сме. Сместа е готова. Т.е. наполовина готова. Сега трябва да отново да потворя рецептата и да проверя. Добавите на порции, като ги редувате брашното с киселото мляко и содата. Т.е. трябва да ги редуваме. Ох, колко съм некадърна, хора, не мога. Това ще го пресявам до утре, не че нещо. Така, първата ни чаша е готова. Сега. Излезвам после, ще изчиста масата, спокойно. Сега, бавно на порции трябва да добавяме киселото мляко, брашното и содата. Между другото, содата е една чайна лъжица. Содата ще я добавя накрая.
добавите на порции, като редувате брашното, киселото мляко. Брашното, киселото мляко. Окей, слагам малко кисело мляко. Е така. Сега слагам малко брашно. Така. И микшираме. Добавяме и другото брашно. И сега ще добавим и содата също между другото. Айде, готови сме! Бомба! Айде, готови сме! Добавяме последната чаша и сме готови. Така, чакайте малко да разчистим тук. И никога не е излишно какаото, така че просто ще изсипа почти цялото пакетче, което е 45 грама, значи според мен ще е идеално. Ням, просто и да има и цвят, така че е толкова. Даже го сипвам цялото, семията. Какво стане? То, вижте колко е малко. За такава голяма смес, според мен е абсолютно достатъчно. Разбиваме го и слагаме в това. Много е вкусно. Още малко. И сега изсипваме цялата тази смес вътре. Която вече не е смес, ми направо си е тесто, да ви кажа. Сега ще взема една лопатка. Така. Сложих фурната, за да загрее по-бързо, на 200 градуса, но ще трябва да го печем на 180, около 35 минути. Така пише в рецептата. По принцип, много зависи от продуктите, затова аз ще го следя. Мисля, че и за 25 минути може да стане. Може и за 30, сега ще видим какво ще излезе от него. Първо да изкараме цялата смес, защото тя е толкова твърда. Общо взето сме готови. Сега тази формичка отива в печката и ще се върна при вас след малко. Докато чакам кекса да излезе от печката, въпреки че толкова се надул в момента, просто, как да ви го покажа, ще го видите след малко, май адски надут, буквално вече излиза от формичката. Си направих обяд, защото аз реално забрах, че трябва да обядвам. Си направих нудълси, защото това е бързо и вкусно и много ми се приядаха спагети, обаче реших да не си готвя спагети, ми просто си направя нудълси. И днеска ще ям нудълси с пилешко. Много са готини. Сега трябва да махна водата, още малко трябва да се запарят. И са готови почти. Опарих си пръстите супер жестоко. Супер много боли. И почнаха да се урезват ме хорчета. Честито. Аз повече никога няма готва при живота си. Да, сега ще хапна и след което ще видим какво ще стане от кекса. Защото той реално вече 35 минути е в това. Даже и повече, 40 почти. Изкарах го и в момента се опитвам да отрежа някакво парче. Отгоре изглежда по пократителен начин. По принцип това може да се украси, но не е в моят случай. Добре, е така. It's not bad. It's not bad. Бих искала да е една идея по-сладък. Въпреки че, когато опитвах сместа, беше адски сладко. Но добре, сега ще отрежа няколко пържета и отивам да дам на Заира да опитат в цеха, защото те са професионалисти все пак, да си кажат мнението по въпроса. Красива, красива. Мнение на камеру, пожалуйста. Интересно. Я люблю, когда корочка есть, поэтому сделай так посухше. Но мягкое внутри есть. Да. Нормально? Ето експерта каза добре. Нравится. Мнение за влога. Опитвай.
няма какво се направи. Добре, добре, айде, всички така казаха. Че захар не си много служила. Една чаша за чай захар има вътре. Що всички казват, че няма захар, предположение? Не, има, но на мен така ми харесва. Сега имам малко свободно време, тъй като в 4:30 имам една среща по Zoom. До тогава мисля да обработя частта до сега от влога, защото има доста за монтиране. Има доста за монтиране, особено в частта с кекса, затова мисля сега да го направя това. Както казах, имам среща в Zoom и след това ще слезна отново долу до цеха. По план е така, затова сега започвам да обработвам. В момента е 3 часа и имам 1 час. Монтирах влога и в момента е 32 минути. Представям си какво ще е до вечерта, защото в момента е 5:15. Приключи ми срещата в Zoom, аз леко така заспах. Докато обработвах, малко заспах. Задремах и сега го дообработих. Сега слизам към цеха, за да се видя с зирчето. И може би ще вечерям с нея, още не знам. Ще измислим нещо сигурно. И така, отивам малко да се видя с нея, но влога вече е готов почти, така че... Доволна съм от себе си. Днеска много продуктивен ден. Крута е наш Заира, така е. Сега ще пием чай. И след малко пускам влога, вече е обработен, вкарвам последните части и го пускаме, да? Аз нямам много таких больших събития, що не. Нам надо их влог пустите. Така, общо взето ние седаме да пием чай с бисквити. Ето виждате, имаме бисквити тук. Ще пием чай и ще чакаме влога да се качи. Това беше от ден 3, надявам се това... Ден 3 да ви е харесал и ще се видим. О, батерийка съдица! Смотри кака я точна е! И ще се видим утре. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми и да се абонирате за каналът ми. До утре!